ओम नमो भगवते वासुदेवाय, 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 ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। Читаем от Шримад Бхагаватам, 12 песен, 2 глава, текст 5. Анадхьята беднуст ева просто асадхутве. Това човек да е не свят, садхутве в благоприличие, или добродетел или успех. Дамба лицемерие. Ева единствено или само. Ту и свикара. Приемане на думи. Ева, само, ча и удвахе. В брак. Снана. Къпане с вода. Ева, само, прасаданам. Почистване и украсяване на тялото. Превод. Човек ще приема за не свят, ако той няма пари. И лицемерието ще е приемано за добродетел. Бракът ще е уреждан само с устно съгласие и личността ще бъде приемана за ще бъде подходяща за да излиза на публично място, ако просто се е изкъпала. Пояснение. Думата дамба означава себеутвърден лицемер. Някой, който не е загрижен с това да е свят, а да изглежда свят. В рухата на Кали има голяма група себепровъзгласилисти, лицемерни религиозни фанатици, които твърдят, че единствено те познават пътя. Единствената истина и единствената светлина. Много мюсюлмански държави този менталитет е причинил брутална репресия на религиозната свобода. И така унищожил възможността за просветлена духовна диалектика. За щастие, в много от по-голямата част от западния свят има система за свободно религиозно изразяване. Дори на Запад обаче себепровъзгласените хипократи и лицемери или дволичници приемат искрените и святи последователи на други дисциплини, като неверници и дяволи. Западните религиозни фанатици обикновено са привързани към много лоши навици, като пушене, пиене, секс, хазарт и убийство на животни. Макар последователите на движението за Кришна съзнание стриктно да избягват незаконния секс, опиятите, хазарта и убиването на животни, и макар те да посвещават живота си на постоянно възхваляване на Бога, тези лицемери твърдят, че стриктните въздържания и предността към Бога са трикове на дявола. Така грешниците са приемани за религиозни, а святите са обявени за демонични. Тази жалка невъзможност да се разбере фундаменталният и основният критерий за духовност е много доминиращ симптом на Кали-юга. В тази епоха институцията на брака ще деградира. Наистина, вече сертификат за брак е нещо, което цинично е отхвърлено като просто парче хартия.
забравяйки духовната цел на брака и погрешно приемайки секса като цел на семейния живот, похотливите мъже и жени директно се занимават с сексуални афери без формалностите и отговорностите на една законна връзка. Такива глупави хора спорят, че сексът е естествен, кавички. Но ако секс е естествен, бременността и раждането са също естествени. И за едно дете е несъмнено естествено да бъде отгледано от любящи баща и майка и всъщност да има същия баща и майка през целия си живот. Психологически изследвания потвърждават, че детето има нужда да бъде обгрижвано и от бащата, и от майка, от баща си, и от майка си. И така е очевидно естествено за очевидно е естествено сексът да бъде придружен от постоянен брак. Лицемерните хора оправдават неограничения секс, казвайки естествено, но избягват естествените последствия от секса, бременността. Те използват противозачатъчни, които несъмнено не растат по дърветата. Наистина, противозачатъчните изобщо не са естествени. Така лицемерието и глупостта преобладават в епохата на Кали. Стиха завършва с твърдението, че хората ще пренебрегват украсата на своите тела по подходящ начин в сегашната епоха. Човешкото същество трябва да се украсява тялото си с различни религиозни орнаменти. Вайшнавите украсяват телата си с тилака, благословен със святото име на Бога. Но в епохата на Кали религиозните дори материални формалности са изцяло отхвърлени. Текст 6. Дуре, установен надалеч, вари на вода. Аянам, резервуар. Тиртам, свято място. Лаваням, красота. Кеша, коса. Дърнам, грижа. Ударам, парата, пълняйки стомаха. Сва артам, целта на живота. Сатятве, така наречената истина. Дарщям, смелост, ева, просто, хи, наистина. Дакшам, опитност. Куртумба бхаранам, поддържане на семейството. Яша, слава, арте, заради дарма севанам, следването на религиозни принципи. Превод. Святото място ще бъде приемано за просто хранилище на вода, намиращо се далеч, а красотата ще е считана, че зависи от стила на прическата. Косата. Пълненето на стомаха ще се превърне в цел на живота и човек, който е дързък, ще е приеман за честен. Този, който може да поддържа семейството, ще е считан за опитен и принципите на религията ще се следват само заради репутацията. Пояснение. В Индия има много святи места, където текат святи реки. Глупавите личности търсят пречистване на греховете си, като се скъпят в тези реки, но не приемат наставленията от учените предани на Бога, които живеят на тези места. Човек трябва да отива до святото място, за да търси духовно просветление, а
а не просто ритуално къпане. Тази епоха хората неуморно се грижат за да поддържат косата си в различни стил, опитвайки се да усилят красотата на лицето си и тяхната сексуалност. Те не знаят, че действителната красота произлиза от сърцето, от душата и че само човек, който е чист, е истински привлекателен. Когато трудностите нарастат в тази епоха, напълването на стомаха ще бъде признак за успех. И този, който успява да поддържа семейството, ще е считан за гений в икономическите дела. Религията ще е практикувана, ако изобщо се практикува, само заради името, репутацията и без истинско разбиране за върховната божествена личност. Коментари? Ами... Потвърждаваме. Всичко това се потвърждава, да. Няма друг коментар. Прабхупад често е цитирал този текст, особено когато тия на Запад за първи път и вижда колко са привързани хората към прическите. И особено хипитата и съшигува с пайданите, че не искат да се разделят с красивата си коса и, като казва в Калиюга, ето това е доказателство, че хората приемат за красота как си държиш косата, каква прическа имаш. И ти също цитира за това, че ако просто човек има успява да поддържа то малко семейство, е много успешен, приемам за той е експерт. Успява да издържа едно семейство. Иначе е трудно в Калиюга. Този коментар е писан 90-те, но... Коментар ли не, 80-те? 80-те. С малко закъснение, но и при нас вече е истински факт. Не се женят и аз знам защо, наистина е така. Те не са сигурни дали ще успеят да поддържат семейство. Като че ли отделно, по-добре ще се справят. Но всъщност това е вид мърза, защото те разчитат на родителите си. Да. Крепят. Тези, които все пак имат още някакво основа, но скоро и това вече не е. Ще е истински хаос. Няма да може да се практикува, което да бъде духовна практика. Истинска. Значи, заради престижа. Интересно е, че такива стойностни неща все още са приемани за престижни в обществото, нали, като религиозност, икономическо развитие, нали, но с тях се е злоупотребило. Те да са само външни белези. Но явно ще е скоро времето, когато това може би съвсем ще се отхвърли, няма да. Например, религиозността. Религиозна, сигурно. Някой ден това ще се счита за ужасно. На качество. Да. На падане. Калиум. Всичко ще се превърне обратно. Но сега само заради престижа. Да, все още, защото носи някаква полза. Особено да, как това очевидно при такива религиозни фестивали се вижда как известни личности, политици отиват на църква или в храм, някаква церемония и показват демонстративно или религиозност или дори в изказванията си някой път се позовават на Бог. Просто заради да престижа и че, да, както казваш, носи полза някой.
Да, и това е така, защото има все още категория хора, и то голяма категория хора, които ценят това. Uh-huh. Нали, пак заради материалистична облага, нали, някакси те вярват, че Бог ще им постави храната и ще има благополучие заради това, материално благополучие. И понеже има така категория хора, тези политици искат да спечелят тебе, да ги спечелят. Mm-hmm. На своя страна и затова показват, че истински религиозните хора виждаме, че други са критерии. Оправиш спринта като станеш. Цитата също беше интересен, че можеш. Да, затова. Как изчезва постепенно тази фундаментална разграничителна способност, кое всъщност съставлява истинска духовност, чистия живот, следването на определени морални принципи, които са просто, да, включват това и са някаква основа на духовната практика. Не насилие, но и така нататък. И въпреки това, че нали, има хора, които като нали, цитата е, се ангажират в това, изцяло се отдавят, живеят чист начин на живот, обожават Бога и го възхваляват, въпреки това са обявени за демони. Това е, това са, това е дявол едва. Да. Само изглеждат така благочестиви тези хора. Всъщност дявола ги е заблудил. А това, че нали, той, който обвинява, живее, нали, порочен живот от всякъде, няма значение. Важното е, че е приел нали, правата вяра в кавички. Да, това е пак тенденция за доминиране на новата религиозност, новата вяра е главната, истинската, няма друга. Има друго, друг начин да се изрази религиозността. Това е същото като интересно, че беше споменат в коментар на мюсюлманските държави, така ви казвам смело. Но истината е такава. Хората там наистина са с ограничена възможност да споделят религиозно публицистика. Диалектика, диалектика. Не може да има просветлена диалектика, просветлена дискусия. Да. Относно такива висши истини. Израз на свободата. Има само една права. Само един начин на служене или обожание на Бога. Сега е по-различно. Всъщност в повечето държави е възможно някаква, има някаква свобода. И може да се изповядва. Но разбира се, не е възможно да, да се проповядва. Mm-hmm. Дори в примерно страни, които са много консервативни, близки изток, нали, е позволено, може да си практикуваш друга вяра, освен основната. Но ако тръгнеш по улиците, да, се опитваш да промениш другите, особено тези, които следват тази основна вяра до вас, тогава е много тежко наказание може да има. Но иначе има поне това има свободата. Има храмове, църкви, освен джамиите, примерно. И това си така, законни свободи. Но, но да, не може да, не може да се мисли, че ще има някаква дискусия, или пък ако има тази дискусия, тя не може да доведе до такъв, да, такъв просветлена дискусия, както казва той, за, за нещо, което обединява, може да обедини на практика различните учения, които в крайна, цел, в крайна сметка целта им е една. Да бъде прият Бога и да му се служи. Но, за съжаление, историята
съвременната история на човечеството, на практика от Калиуга, изпълнена с такива примери за насилие. Всъщност това е един от основните аргументи на атеистите против религията. Доколко насилие е довело това фанатично следване на някакво учение и избиването на други хора заради това, че не следват точно това учение. Разбира се, да го изтъкват едва ли като основната причина за войни и насилие, което знам, че в много случаи е всъщност дори привидно това да изтъква като факт, то е само за някакъв полза, да може да увлече или масите, които така за тях това е сериозна причина, но всъщност водачите ги интересува много чиста икономическа изгода. Мъжкайте за украшенията. Достатъчно е да си скъпо, за да бъдеш така. Да излезеш на помещеността. Приемам за, окей. Okay. Да не смъртиш. Интересно, което дори това нещо вече не е толкова. Нали, важен критерий да се изкъпал. Костюм, нещо да е върнат. Но да, факт е, че неофитическата култура има някакъв стандарт и на публично място се излиза по определен начин. Особено жените, те се украсяват. Макар и тук, нали, на Запад това да го има до някаква степен, когато има официални събития, се слагат някакви украшения. Но не е толкова така залегнало в културата. Добре, нещо друго? Ами да почнем още малко. Текст 7. Еван така. Праджабхи с населението Душтабхи. Корумпиран. Акирне. Събрана тълпа, кшити мандале, земята, брахма, сред брамните, вид вайшите, кшатрите, шудранам и шудрите, ях, който и бали най-силния, бабита ще стане нрипа, цар. Докато земята се изпълва с корумпирано население, който и да е сред социалните класи, докаже себе си за най-силен, ще постигне политическата власт. 8. Праджа, жителите, хи наистина лубдхай, алчни, раджаня от царския род, ниргринай, безмилости, дасю, на обикновени кръци, дармаби, действащи според природата, а чинна отнема дара съпругите, дравина и собствеността, и асианти, те ще отидат гири в планините, Кананам и горите. Превод. Загубвайки съпругите и собствеността си на алчни и безмилостни управници, които ще се държат като обикновени разбойници, жителите ще избягат в планините и горите. Това е също известен стих. Който се казва, че управляващите стават дасю, разбойници. И те ще се стремят само да ограбят, нали, собствеността на хората. Тук се казва, дори праджа, нали, жителите ще губят заради неограничената алчност на хората с власт.
Но и това се случва. Също толкова примери. Да ти отнемат имуществото на някои места и нали, съпругите. Дара. По най-различни начини. Или незаконно отвличат ограбата, измамата за собствеността. Кога с чисто време е държавено? Да. Много примери. Или просто да, че с някаква измама ти отнемат. Просто тези, които имат власт. И не можеш да си бориш, няма справедливост. Тези, които се предполага да закрилят, да осигуряват справедливостта или да самите те са кръците. Девети текст. Шака напуска мула корени. Амиша е шака всъщност е листа. Спанак. Шака, листа, мула корени. Амиша, месо. Шаудра, див мед или корски мед. Пала, плодове. Пушпа, цветя, ашти и семена. Бходжана, ядейки. Анавриштя, поради суша. Винак, шанти, те ще се погущат. Бъдат унищожени. Дурбикша от глад. Кара и данъци. Пидита. Измъчвани. Превод. Измъчвани от глад и прекомерни данъци. Хората ще прибегнат до яденето на листа, корени, месо. Горски мед, плодове, цветя и семена. Засегнати от суша, те ще се погубят. Пояснение. Ще имат Бхагаватам авторитетно описва бъдещето на нашата планета. Също както листото е откъснато от дървото или растението изсъхва, и се разпада, когато човешкото общество е откъснато от Върховния Бог, то увяхва и се разпада в насилие и хаос. Въпреки компютрите и ракетите, ако Върховния Бог не изпрати дъжд, всички ние ще гладуваме. И много скоро няма да ни трябва. Ядене, защото това някои футуристи го казват. Скоро време просто ще прехвърлим съзнанието в машини. Но няма да ни трябва такава храна, няма да зависим от дъжда. Ще ни трябва обаче ток, разбира се. Синтетична за да работим. Да, ще се нарази просто си прехвърляме информацията от мозъка. Това сме ни на практика. Прехвърляме го. Машина така ще стане вече. Само, че въпреки всичко сега са загрижени за сигурност, така че не стоят точно така нещата. Някой да ти открадне личността, да ти я даунлоди в хард драйв и край. И това е за да затваря. Имаш и такива, такъв филм, мисля. Точно за такава ситуация, където лесно се даунлоудваш. И идеята е, че всъщност нали, преди ти да напусне тялото, ти даунлоудва цялата информация от мозъка. И това са ти. И обаче могат да затворят и да те сложат в някакъв чип.
кой са Алцхаймер и нещо, този род забравяш. Да. Ами, да. То затова, затова е мечтата, че няма да има болести на практика. Биологичната машина е несъвършена, затова силиконовата ще бъде съвършена. Няма да има Алцхаймер там. Нещо устойчиво. Но, но да, нали, да, устойчиво, но в същото време има ли, има ли такава машина, която да, да не се износи? И така не, че няма. Всичко, всичко има някакъв срок на годност. И силикона също. Добре, нещо друго. Само сигурността ли е проблема за, за дигиталната личност? Питам Барбара. Не, според мен е това нещо така или иначе абсолютна утопия, нали? Опитвайки се да, да правиш някакви неща без да, в смисъл, разчитайки на собствените усилия. Как дори да прием, нали, че правиш някакво копия. В смисъл, това е абсурдно, просто дори ако някой тръгне да си го мисли. С всички експерименти, опити. Както каза Бхакти Гора Вани Госвами, ще продължа да опитват и отново ще е неуспешно, така че не знам. Те, аз сме оптимисти. И... според, според мен, нали, това нещо няма как, смисъл, колкото и милиарди да се наливат. Просто абсурдно. Да. Искаме да имитираме Бог, да създадем по-съвършена машина. На практика всъщност идеята е, разбира се, че има някакво, някакво съзнание, което, което е трайно. Разбира се, как е възникнало, това е друг въпрос. Нали? По някакъв начин, нали, еволюцията е възникнала и в едно дете то се натрупва, образова се, нали, постепенно. И това е, вече му изгражда личността. Защо има различия? Това е един въпрос необясним. Защо има различия в характер и така нататък. За едни, едни и същи. Почва се да се обяснява, нали, че защото са различни обстоятелствата, при различни родители, различна среда и така нататък. Обаче още в началото, нали, като се тръгва по погрешен начин, там нататък всичките заключения ще, ще си грешно. Нормално. Не. Първо, че има много изследвания за, дори за близнаци, които показват огромна разлика. Едно семейство, едни родители, едни и същи тела, както се казва. Едни и същи гени. Огромна разлика. В, в просто така природни качества или характери, склонности. Но дори, дори да вземем, нали, малки деца, които се раждат и, и те ти първо почват да проявяват на, на, на две години. Нали, ти самия имаш този опит с двете ти деца. Една и съща среда, едни и същи родители. Защо едното ми казваш, нали, никога не е правило така на тая възраст. А другото прави точно обратното и проявява определен характер, менталитет, определени желания, дори още преди да, да, да говори. Поведение и така нататък. И способности. Нали, как така се оформило? Как така се оформило, нали, това съзнание, тая личност? Но както оставим го това, идеята е, че има някаква личност и тя може продължително да съществува. И т.е. приближава се до идеята, че има душа. И тая душа може да сменя телата. И ако намерим просто подходяща, една, едната посока, нали, в, нали, тази, от, от това утопично бъдеще е, че всъщност ще усъвършенства биологичната машина. Тоест, това тяло в момента, в което сме, така ще направим, че ще забавим или ще спрем процеса на стареене. И тя ще си остане тази биологична машина едва ли не вечно.
Просто само трябва да, нещо да промени малко в няколко гена и вече няма да има стареене. Това е една от идеите и се работи усилено. Или поне да изчезнат болестите и да се удължи. Ето потвърждение. Да. И другото е пък изобщо, че да направим нова машина. Но в случая се е, че ние сме различни от машината, просто ни трябва подходящо средство, за да на практика да експлоатираме. Ние сме нещо различно. Нали, личността е нещо различно от тялото на практика. Тялото е едно средство за да изпълняваш желания и да се наслаждаваш. Нали, имаш сетива. И това е. Това е мисълта. Просто да подобря тялото. И нали, ако на времето това в предишни епохи, това, което четем от Шастра, същия демоничен менталитет, винаги го има. Само, че тогава се използва друг вид технологии, нали? Много по-фини и мистични технологии, тогава управляваш. Нали? Тялото наистина може да го усъвършенстваш и да му продължиш съществуването, без да трябва някакви механични методи. Нали? Тоест, то пак е механично, само че много на по-фино ниво. Нали? Чрез йогийска практика и така нататък. Или, нали, както Равана или други демони, чрез пак с определени въздържания и така нататък, постигане на мистична сила и тялото ти става много така добро средство за наслаждение. Въпросът е за какво го използваш, ако искаш да експлоатираш всички, в крайна сметка завършваш с гибел. Което се случва на всички в материалния свят и това никога не е било нещо по-различно, но и продължаваме да се мечтаем. Точно като нали, и Хирани Кашипу, Равана, тези икони на демоните, това са искали. Същото нещо, за което сега говоря. Да постигнат безсмъртие по един и друг начин. Дали ще е с мистична сила, с някакво благословие от Твореца, че никой не може да убие, че няма да се разпадне тялото. Но същата идея. Ще стана безсмъртен и ще управлявам другите и ще се наслаждавам. Да, но освен това силно желание нали, за власт, което е признак на другите, на реално начин на живото съществуване. Друг признак на материално съществуване, понеже се казва, че душата, която отвърне лицата си от Бога, падайки от материалните условия, тя изпитва страх. И нали, това може да се каже, че е друг поглед, от друга гледна точка, защо искаме всички тези неща, защото ни е страх от остаряването, от смъртта, от прекратяването на тази възможност да се наслаждаваме. В крайна сметка от несъществуването. И този страх потиква хората по влияние, нали, разбира се, от машиното его, да измислят собствени начини и методи да предотвратят разпадането. Колко на което сме обречени, така да начин, в материалната сфера. Но ние искаме да приемем, че може да живеем вечно в общуването с Бога. Искаме да го направим отделно. Отделно. За да не сме зависими. Так, тенденцията ни е да сме зависими. Защо той? Защо той е в център? Що да не съм аз? Аз може да съм по-добър. Що да не съм аз? По-добре да си ангажира нещата. Аз си знам най-добре за мен и си тебе добре. А и не сам за мен. И за другите знам. Окей. Шрила Прабхупада ки джай.